Сега ще си кажете, какво ще правиш тая яката кола е Роска? Ей, вие ще тестваме първия мит, който гласи, че ако се ударим в дърво, ще падат листа. Ай, да зададем обум! Добре, това сега от дървото ли беше? Или нещо друго? Втори опит! И ето, падат листата. Добре, потвърждаваме първия вид. Днес започваме добре. Новите ми кодове за отстъпка в OZONBG са ROS10 и ROS10TECH. Всеки път като ги ползвате, ми помагате, за което ви благодаря много. Добре дошли в юбилейния 10-ти епизод на мит или реалност. Поредицата, в която тестваме различни митове, за да разберем дали са реалност или са лъжа. Естествено, вие ако имате ваши митове, можете да ги пишете в коментарите и ще ги тестваме в тази поредица. За да подкрепите канала, пък може да ползвате кодовете ви за отстъпка в Озон и Ардес, които виждате в момента на вашите екрани. И също така може да погледнете кампанията Back to School в Sunday Habit. Да започваме! Някои паркирани коли не са заключени. Тук имаме паркинг с много коли за тестване, така че мисля, че това ще бъде добра представителна извадка. Тестваме първо. А! Още първата е отключена, човека, а това да не е на Тревър джипката. Интересуваме се от колите, които са спрени. Не, окей. Нека да тестваме тази. А! Тази беше. Окей, просто съм объркан, защото имам чувство, че някои са запалени. Ами хора, мислят да пропусна. Тази беше отключена. Добре, окей, това е наистина вярно. Някои от колите в играта наистина са отключени. Може да взривите RPG ракета. Я да тестваме. Хоп, веднага сменяме. Мерника на абсолютно същото място. Не се получи, също ще го пробвам там на това бъгавото място. Там ще се получи. Знаем вече за това бъгаво място и... О, не. Абсолютно това не е вярно. Не може да взривявате RPG ракетите. Ако запалите пожарната, пожарникарите ще си я изгасят. Айде да видим. Първо трябва да слязат обаче от нея. Точно така. Беги. И сега мятаме по пожарната. Не. Чакай. Не бе. Просто си изгасете пожарната. Общо взето, пожарникарите не си изгасиха пожарната и по този начин сега ще дойде нова пожарна и тя ще тръгне да гаси старата пожарна и така нататък и така нататък. Има пеперуди и други насекоми покрай светлините през вечерта. Добре, айде да тестваме. На този билборд изглежда, че нямаме абсолютно никакви насекоми. Лампите, ето, да. What? Аз съм го тествал и преди, определено нямаше насекоми. Както виждате, няма нужда да пробваме на други места. Потвърждаваме този мит и имаме пеперутки или там някакви други насекоми. Може да счупите предния прозорец на колата с крак. Хайде да видим. Да, помислих си, че това няма да се случи. Не знам защо. Ето. Вече е напълно отрушен. Това мисля, че си хапва бургер, че обаче като излезе, няма му хареса това, което ще види. Може да ограбите магазин или бензиностанция отвън. Но така, като гледам на този пич, изобщо ли му пука вратле? Добре, ако стрелнем веднъж, той ще избяга. Така ли? Избяга ли? Къде отиде, брата? Окей. Добре, разбрахме. Да, изглежда, че няма как да го направите. Следващия мит гласи, че можем да разрушаваме всичко в магазина, така да се каже. Нека да тестваме. Добре. Айде, плодовете отидоха. О, да. Любимата ви част от играта. Мале, алкохола отиде. Чакай, аз това наистина. Това много обожавам го, брат. Оха, братле! Както виждате, можем да трошим нещата вътре в този магазин. Изпитвам огромно удоволствие в момента. Един от най-яките битове, които съм тествал определено. Не мога да спра човек! Окей, вярно е, разбрахме. Представам! Стойките за очила се въртят, когато ги бутнете. Но пък ако им шипнем една ракета... Да. Добре. Ако намушкате някого, ще има кръв по ножа. Така, тия пичове, дето искаха да ме убият миналия път. Айде, падай, моето уче. Аре, ако става с камерата така и... Чускано... Ето я кръвта. Леле, човече, това е кръвта ти. По ножа има твоята кръв. Представяш ли си, вече си известен човек, сега ще видят 50 000 души. Опа! Човек, още повече кръв. Ако сложите C4 на пясъчния замък и стъпите върху него, ще потъне. То потъна наистина.
Хора, то наистина потъна. Какво? Я тук да пробвам. Добре, сега ако минем през него. А, тук обаче не потъва. Я чакай. Да тестваме и тук. А, тук обаче не стана. Само на първия стана. Така че, мисля, че беше глич всъщност. Така че, както виждате, това не е вярно. Ако замерите полицай с нежна топка, директно ще ви подгонят 3 звезди. Интересно. Позадника. Още една? Не, една звезда. Максимум. И то даже не ми обърна внимание. Аре, брате, нямаш се защитаваш. Може да ходите по токовите жици. Скептичен съм. Опа. Втори опит. Нека да теста. О, не, минаваме директно през тях. Я се плостем. Може да убиете човек с снайпер от супер далече. Ето го един от канибалите. И сега ще отида ето, ей тук може би. Това е доста далеч всъщност. И ще тествам дали тази теория наистина е вярна. Я да видим. Уф, бая сме далечко. Е, то куршум не пада ли бе, човек? Слагаме един пич тук и да речем ще отида до тази сграда. Всъщност, аз мисля, че дори няма го виждам от тук, де. А, вижда се всъщност. Вижда се бая далечко. Убих го. Стига, брат. Ако продавача чуе, че нямате патрони, няма да ви даде парите. Я да пробваме сега първо. Сега, стреляме един път. Той сега ще почне да дава парите. Махнах патроните от оръжието. Сега, ето. Сега чува, че нямам патрони. Обаче продължава да пълни турбичката, така че... Щом даваш, мерси. Благодаря ти, брате. Така, само едно. Пуп! Айде, вече можем да продължаваме. Може да свалите полицейски хеликоптер, като го стреляте само в задната част. Няма нужда някъде другаде да го стреляте. Ето, хоп! Съвсем мисля, че 10 патрона в задната част. Ето, стреляме, бум! В опашката и втория хеликоптер. Опа! Е свален. Може да оберете магазина с тежа топка. Дай парите! Дай парите! О! Воу, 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 чак! Дай парите! Дай парите! Сериозно ли си? Дай парите! Брато, аре бе, човек. Аре, проваляш ми клипа, бе! Дай парите! А, добре. Окей, можем наистина да... Стига, не се излагай, брат. А, така, можем да оберем магазина. Когато крадете колите на NPC-тата, те ще хванат дръжката и по този начин ще можете да ги влачите по улицата. Ето е така. Ето е така, абсолютно! Пак ще тестваме ли, мой? Ай, чак, това е забавно. Когато вървите по начупено стъкло, естествено ще се чува такъв шум. Все едно ходите по начупено стъкло. Да. Да, чух го. Не знам дали вие го чухте. Я чакайте да пробвам тук. Да, абсолютно. Вау, сериозно ли бе, човек? Наистина се чува се едно хоре по натрошено стъкло. Вау! Е, гати детайла. Добре, добре. Потвърждаваме готова мит. Ако се прицелите в продавача на оръжейния магазин, той ще затвори и веднага ще почне ви стреля, естествено. И от тук нататък вече мисля, че магазинът ще бъде затворен. Опа, да, ето. Amination is closed. Добре, добре. Потвърждаваме и този мит. Ако стреляте близо до котка, тя ще поуде. Я тук да видим. Да! Тряскат се и почват да бягат. Точно така, точно така. Вау. Това, мислих си, че просто ще бягат, ама те наистина поудяват и така не подскача, то е ясно. Може да спасите извънземното под леда. Нямам представа защо трябва изобщо да го правя и изобщо да се опитвам. Естествено, калашчика няма да е достатъчен, така че нека да пробваме с гранати. Абсолютно нищо не се случва и с това не се получава. И той също не помага. Абе, като цяло, както виждате, няма да можем да спасим извънземното. Може да убиете пилота на дирижабъла. Не знам, не знам. О, чакай ме, брат, не! Е, не мога да го уцеля, бе, човек. Ще стам по този начин. Бум, успях. Ако се чудите какво направих, просто в момента съм във фрийкам, тъй като ще ми отнеме адски долу време да го оцеля. Вече знаем, че когато паднем от високо във вода, умираме. Но ако се пуснем, пускаме парашута, веднага го режем и вид, това нещо ще ни помогне да оцелем. Сега трябва да оцелем.
Виждал съм го, но не се получи при мен, така че ще го пиша глупост, тъй като другите могат да лъжат. Експозиите не преминават през стените, т.е. дори да са на ъгъла, ето е така, слагаме стики бомбите, тук почваме да се прикриваме, ето е така, и един вид сега не би следвало да умрем. Добре, това не се получи, това не е стена, човек. Оф, аз съм много малумен. О, Роска, Роска, кво стана пък сега, как влезта? Окей, както и да е, както и да е, нека да сложим, вече намерих стена, истинска. И сега един вид, бум! И както виждате, вие сте безсмъртни, може да оцелвате хората с голф топката. Аре, сега ако не я оцеля, да, еха, това беше толкова интересно, вау! Ако щупите прозореца на дадена кола, това директно я отключва, хоп! Първи опит, правилно, втори опит... Правилно. А я да тестваме с задния прозорец. Това дали ще отключи? А, добре, окей. Става дума за предния само. Точно така. Добре. Окей, потвърждаваме и този бит. Audi F4 спират колата. Бягайте оттам! Така, ето го Audi F4. Escape. Опа! Изведнъж колата е спряна. Супер, нека да го тестваме по време на скок. Много интересно, какво ще стане тогава. Даваме газ. Audi F4. А, не. Тук нещата си продължават. Добре, поне знаем, че когато е на земята, колата директно спира. Когато влизате в магазин, Чолп ви изчаква отвън. Я да видим. Добре. Не знам защо не стана. Нека да пробваме в 24-7. Да не е... Пак влиза човек. Добре, може би е заради това, че нямаше продавач в... Ами не бе хора, влиза си. В смисъл, три пъти пробвах. Еми, пишем го глупост този. А вие ще трябва да изчакате поне седмица за следващия клип на Мители реалност, така че ви благодаря, че гледахте и ще се видим тогава. Бъдете здрави!